Обича да гледа игра, нападателна игра с голове. Нещо, което тези два отбора мисля, че могат да покажат днес. Подаване към Лабадия. Пъти състава на Штутгарт бе потърпевш. Илиян Илиев великолепен пробив отляво. И сега възможност. И Даниел Боремиров и 1-0 за Левски. Чудесна контратака на сините. Илиян Илиев успя да избяга от Циклер. Подаде топката точно там, където трябваше. И Даниел Боремиров бе най-съобразителен. Разбира се, че поздравленията са както за голмайстора, така и за човека сътворил головия пас. И за Боремиров не оставаше нищо друго, освен да отбележи първия гол в този матч. Може би отново Шол ще опита свой удар. Точно от тази позиция той отбеляза гол в мача срещу Нюрнберг, за който стана дума. Виждам и Маркос Шупе близо до него. Може би някакво заучено изпълнение. Мюнх също очаква като че ли топката. Двама футболисти на Байерн са се подредили в стената на Левски. Мемет Шол. Великолепно изпълнение, но от началото на второто по време изминаха вече 20 минути. Левски Претанов изчисти в корнер, в дясно от Мордун. Стана дума вече за Джовани Трапатони. Един много... Тони бе и великолепен футболист на Милан преди години. Той дори игра тук на стадион Васил Левски през 1967 година. Наистина големи отбори. Ето виждате в момента на вашите екрани това голямо синьо-бяло знаме. Много поводи за радост през тази година имаше синята публика. Да видим дали Любе Спасов ще даде някакво продължение. Левски София. Може би най-убедителният шампион в историята на българския футбол. Така, разбира се, поне говори статистиката на фирма Адидас за България, господин Михаил Касабов. Човекът на купата на Вестник Футбол за най-добър отбор в първенството. Наско Сираков със своите 30 попадения пък стана голмайстор. Най-резултатно и нападението на Левски, което постигна 78 гола. Рекорд за този клуб в участието му до сега. Ще бъде Пламен Николов. Най-добра защита също е тази на Левски, за това стана дума. Едва 17 гола допуснаха сините през това първо. Днес ще бъде награден само отборът шампион. Онези от вас, които професионалната футболна лига и президент на състава на Левски Томас Славчис. Те бяха почти единодушни, че тази годишното първенство е било, може би с една идея, но